Сигурни сме, че днес всеки един от нас се старае да се храни здравословно. По този начин подобряваме настроението си и тялото ни става по-здраво. Поради огромното разнообразие обаче и лесния достъп до всевъзможни видове храни, трябва да бъдем особено внимателни с какво засищаме глада си. Фокусът в електронното ни обучение е върху основите на здравословното хранене. Курсът включва и съвети за изграждане на здравословен хранителен режим. Ще се запознаете и с ролята на водата в организма. Въпреки че пиенето на вода е едно от първите умения, които усвояваме през живота си, се оказва, че повечето от нас така и не са се научили как да използват пълноценно нейната сила. Вероятно знаете за правилото, че 8 чаши вода дневно са задължително условие, ако искате да се придържате към здравословния начин на живот. Но по кое време и по какъв начин трябва да ги приемете? Ще научите в обучението. Горе вдясно има търсачка, в която може да намерите бързо термин или информация, която търсите. А с Progress Bar може да проследите дали сте прочели всичко от съответния модул.